на въртележката преди малко и сега отиваме на някаква Treasures of Poseidon, на някаква обиколка, не знам за какво става въпрос, после ще разправям. Тук е много красиво. Хората чакат. Има огън тук. Посейдон. Трябва да си преговоря древногръцките митове и легенди, защото явно съм позабравила. Крис знае. Дига ръка. Може да включа с участие. Тук някои хора са ходили. И добре. Няколко пъти. Вече се вълнува. Козловката. Главният оператор. Това е някаква ръка, която държи... Какво беше това? Трезъбец ли? Треносник? Нещо там. Жезъла. Айде. Финито. Ти вижда такова да го? Това е някакво... Не толкова рязко, да се случва. Защото нищо няма да пътвани.